Най-актуалната информация за свлачището към 9 часа тази сутрин, то е активно. Геолозите го наблюдават, всеки ден ми се докладва какво е състоянието му. Валежите, които бяха тези дни, увлажняват още повече, но това не пречи на екипите да проектират в момента. И най-вероятно тук до края на другата седмица ще имаме два варианта за проект за изграждане на мостово съоръжение. Не мога да разбера нетрезвото решение на кмета на община Смолян да отмени това бедствено положение. Това, че има възстановяване на електрозахранването, искам тук да подчертая, че никога няма проблем с електрозахранването. Имаше проблем до такава степен, че при свръхнатоварване на курортния комплекс имаше такава опасност, но винаги има ток. И ако това е причината на кмета да се позове и да каже, че заради това отмени, че всичко е точно, за съжаление това за мен говори, че вероятно е друга причината, за която да отмени. Политическа ли? Пак казвам, нетрезво решение. Той го сподели това в 7 часа сутринта, което бях учуден. Горе на самото свлачище, че имало такива намерения. Разбрах от вас, медиите, че има такава отмяна на тази заповед. Вчера съм му изпратил писмо, в което съм му оказал 3-дневен срок да ми представи всички материали преди издаването на заповедта за отменянето на бедственото положение. Аз вътрешно съм убеден, че такава кореспонденция той няма. И най-вероятно, когато му изтече срока, това е петък, аз като областен управител ще упражня правомощията и ще отменя заповедта за отмяната на бедственото положение. За да се излезне бързо от бедствено положение, ние трябва да сме в бедствено положение. Това е категорично. За съжаление, под ваши материали изчетах много коментари, включая коментар на заместник-кмета Захариев по тази тема. Абсолютно непрофесионално и неподготвено, в което в неговия коментар прозираше абсолютен саботаж за целящ саботаж с отменянето на бедственото положение. Но това не искам да коментирам такива неща. Искам да ви кажа, че когато се строи или се работи или се възстановява в бедствено положение, не се прескача закона, просто сроковете са по-къси. Още веднъж казвам, изумен съм за неговото нетрезво решение по тази тема. Вчера бяхме на работна среща при министър Шишков, заедно с член на управителния съвет на Агенцията Пътна инфраструктура, с двамата ни депутати от Прогресивна България, Петър Стойчев и Стефан Сабрутев, на работна среща по тази тема и по много други теми относно Смолянска област. Много бързо се работи, още веднъж подчертавам, за свлачището на Пампорово, да стане максимално бързо. Коментирахме също така и свлачището в Тикале. За голямо съжаление, в годините назад, говоря от 23-та насам, абсолютно нехайство от страна на общинската администрация и предвижване на преписките в АПИ, отчуждаване на имоти. Искам да ви кажа, че от днес сме задействали процедурата по ПУПа, който трябва да влезе в сила за свлачището в Тикале, но за съжаление този ПУП тепърва сега трябва, утре ще получим необходимите документи за предварително съгласуване с РДГ за смяна на предназначение на гората, която е върху пътя, и малко процедури къси ще имаме с МОСВ, за да може в рамките на 10 дни да бъде одобрен този ПУП, да бъде съобщен на заинтересованите лица, и идеята е началото на септември да се започне работа и по свлачището в Тикале. Искам да ви кажа, че заварих републиканска пътна мрежа на територията на Смолянска област в окаяно състояние. Години назад не е работено по темата или някой е писал писма и не е гледал докъде
стигат те. Обрасли пътища, пътища с дупки, пътища на един слой асфалт, пътища с изпопадали табели и знаци. За мрежи и откоси да не говорим. Направил съм един анализ, разговарял съм с областно пътно управление, представени са ми всички документи и вчера са връчени на Агенция Пътна инфраструктура по спешен порядък да влеземе в крак. Тъй като Смолянска област е област, която е само на колела и нямаме други варианти. Обсъдихме вариантите също така с ремонта на пътя Райко-Фатово-Родозем, който трябва да свърши до 27 януари 2027 година. Там имаме уверение, че ще свърши по-бързо. Имаме малко проблем с моста, който е над базата на Дюлгер, бетоновия възел. Там също ще има проектно решение. Малко съм притеснен, че при започването на свлачището в Тикале ще трябва да направим ремонт на обходните пътища, за да не затапяме Смолянска област. Това е коментирано, ще бъде направен такъв и за да нямаме напрежение. Като пътна мрежа започва изкърпването едва сега, започва маркирането другата седмица едва сега и заданията, които са дадени от областно пътно управление до АПИ за смяна на табели и мантинели, ще бъдат одобрени днес. Имат предписание до края на юли. За съжаление, пак казвам, това заварихме и ще го коригираме до края на август.